Имам следния въпрос към вас. 20 години след краха на комунизма, десетки атаки срещу Фидел Кастро, успешна страна ЦРУ, какво според вас крепи властта в Куба? Комунизма, патриотизма на кубинците или желанието просто да бъдат свободни? Като една от бъдещите държави в движението има бързо накисане по време на Студената война, те имаха големи предимства. Сега съжаление това вече е минало. Кое според вас дава бъдеще на Куба като държава в сегашния свят на международни отношения на еднополюсен свят? Благодаря. Аз също благодаря за този въпрос, защото мисля, че той е много важен и много сложен. Кубинците имат един израз, който използват често за себе си – географски фатализъм. И аз съм чувала този израз именно по повод промените 1989 година. Вие бяхте късметли, защото вълната дойде при вас. При нас беше далеч. Това е географски фатализъм. Ние сме далеч, ние сме изолирани и това не стигна до нас. Но аз съм мислила, разсъждавала много върху този въпрос, защото чисто геополитически Куба е в много сложна ситуация. И мисля, че това, което крепи комунизма, е именно тази география, много сложна география. Има освен това много сложни вътрешни въпроси, които Куба не е готова да реши. И това е въпросът с реституцията. Какво ще се случи с имотите на всички тези кубинци, които напуснаха Куба 1959 година и отидоха в Америка? Какво ще се случи с фабриките, които бяха национализирани? Но не толкова даже фабриките, самите домове и самите къщи, които бяха раздадени на самите кубинци, след като другите емигрираха, бяха раздадени от новата власт, са били раздадени тогава, 1959 година, на огромно количество хора, които да живеят. Това е една много взривоопасна ситуация, която никой не иска да засяга. Аз съм се говорила за това с Освалдо Пая, за когото споменах. Никой не иска да засяга тази тема, защото всеки се притеснява от една страна, че ако този въпрос бъде разрешен, това означава Куба отново да стане американска, което никой не иска в Куба. Страхотно се опасяват от това, че веднага те нямат пари, че веднага тези имоти ще бъдат изкупени. Но това е въпрос, който стои, защото нашият посланик в Хавана, например, ни разказваше за нашето посолство. Нашето посолство се намира в една прекрасна сграда в Ведадо, която принадлежала на един зъболекар. Този зъболекар, след като идва революцията, емигрира в Америка, от Америка в Мексико, там умира и там живее неговата дъщеря. И той казва самия посланик, дъщерята се обажда всяка година да провери как е имотът. Какво се случва с къщата. Тя не е идвала тогава, но тя иска да знае, това е бащин имот и това е хиляди са такива случаите в Куба. И това е така един даже любопитен случай, който, тъй като тази собственост не е наша, тя ни е дадена на реципрочна основа, те ползват тук имот, България ползва там този имот, но така или иначе е любопитна история за това, което се е случило в 59-60 година и което по някакъв начин е станало огромна реалност за много хора. И мисля, че това е една от причините. Всъщност няма вътрешна готовност да бъдат решени голяма част от проблемите и затова комунизма продължава да съществува по едни, даже как да ви кажа, той съществува по едни начини, които са трудно описуеми, дори не може да си представи, че при положение, че все пак страшно много чужденци идват, има нови хотели, реставрирана част от Хавана, излиза наистина такъв вестник като Гранма, на тази хартия, с тези лозунги, по този начин написан. Има две реалности, които са много трудно ги съдържа в едно. Но самият посланик в този разговор ми каза, че просто той преживява изключително втвърдяване на системата. Защото през режимът беше позволил, например, малко частна инициатива, отварянето на малки частни ресторантчета, така наречения паладар. Това са семейни ресторанти с по 2-3 маси, които можеха хората да дават, за да преживяват. Това, което обаче се случи, че хората започнаха да се погадяват от тези семейни ресторантчета и започна разделение. И те казаха не, и ги затвориха. Тоест в момента има много малко такива инициативи в самата Куба. Това, което е като частна инициатива съществува много добре, са тези каса партикулар частните къщи, в които човек може да отиде и да живее по наем, където аз така оставам, не ходя на хотел, където цената е около $20 и те са задължени всеки месец да плащат на държавата $260, независимо от това колко хора
живеят в тези къщи. Те просто са длъжни да платят това на държавата и много хора го правят това нещо, всъщност в Куба, за да живеят. Така че това е единият отговор на вашия въпрос, много сложната вътрешна ситуация, която просто няма сила, която да може да я реши и предпочитанието на всички тогава ще държим старата система докато може. От друга страна, след разпадането на Съветския съюз и след най-сложната криза, която те са имали 1994-1995 година, после са появили нови приятели, Китай и Венецуела, които по някакъв начин, малко или много, чисто икономически подпомагат. Китай праща много стоки в Куба, Куба е залята с китайски стоки, там има китайски квартали и така. От друга страна, Венецуела също праща петрол. Така че има причини и всъщност има много голяма, а след 11 септември е много ясно и на всички вас, че има засилване на много силни антиамерикански настроения и много хора в света предпочитат и искат да инвестират в това страна точно до границата с щатите, да има един остров, който не е американски. Така че има много интереси, много за тъжното в цялата история, че кубинците, самите нормални хора обедняват. Нали, че това живеят в тези заплати, за които ви говоря, с тези ограничения, за които ви говоря, че всъщност има една мизерия, която се вижда и че има определен елит, който забогатява. И това е елитът около военните, около Кастро. Това са хората, които владеят бизнеса туристически. Това е всъщност пътят. Де факто те са в един посткомунизъм навлезли вече. Това не е точно социализъм тяхното. Това е много странен хибрид, който човек, наблюдавайки го отстрани, може да види точно пътя на капитала, как един партиен капитал става икономически. И затова мисля, че Куба е изключително интересен огледало, в което ние можем да разбираме и нашата история. Как всъщност се случва така, че партийният капитал става икономически, какъв е пътят и къде са хората в цялото?